Здравейте! Жор Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза бащата на 3-годишния ви син, Борислав Захариев. Много, много забавно. Продължавайте да се смеете. Няма Той проблеми. Твърди, че детето се отглежда в вредна за него среда, дори опасна. По думите му, вие сте секунди, тревоманка. Секунда ви, да. Каквото само и да значи дела... това. Какво търсите? Секундичка. Така. Да, това е протокол от съдебно заседание. Точно. Нека да уточним какъв смисъл влагате в думата тревоманка. Едното ви състояние да е... Моля ви, не дайте да тепкате. Питам ви, какво да разбираме под тревоманка? Яде ли трева, пуши трева или какво прави? Пуши трева в абстинентия, преди да се напуши, като се напуши, вече е друг човек и двата случая след не е става. И двата случая... Имате ли зависимост или увлечение, ако щете? Не, добре. Сега ще ви покажа. Само секунда да го искате ли, госпожо, оставим документите за след малко. Нека в един нормален човешки разговор да стане ясно защо има тези твърдения. Този човек е тежко болен, има психически проблем. Освидетелстван ли? Разбира се, той ходи да. Редовно на... Освидетелстван ли сте? Не. Оставя ли сте под запрещение? Не, не съм. Значи аз го третирам като психично здрав. Вие го третирайте както си искате, аз го третирам като психично болен, защото го познавам. Но той е баща на вашия 3-годишен син. Точно така. Така е или иначе, да имате отношения. Затова се опитвам да разбере този човек смешен, че начинът по който действа не е правилен. Това да настройваш едно дете срещу майка му, прави ли го? Господин Борислав Захариев, не е начин. Я си дигни ръкава, бе, господин Захариев. Дигни си ръкава. Искате ли аз да ви покажа дали имам татуировки с листа марихуана? Това е човекът, който е зависим. Не аз. Направил сте си татуировка. Не аз. Тази жена с голи гърди. Пише рип. Това е тя. Лежете го. Това е зависим. Той да не се е фиксирал по отношение на вас. Да, значи аз съм единствената жена в живота си, която той е обичал и е много наранен, че е изгонен като мръсно куче. Както заслужава. Има две други жени, които са родили от него. Точно така, преди вас. Както той самият твърди, той не ги обичал. Той ги е зарязал. А защо го изгонихте? Защото е недостоен човек, който мислиш само единствено за своят... Да не го казвам. По-върган. Така. Не, за задните си части. И този човек е недостоен дори за едно дете, това, че има три, за съжаление, на другите му майки и мене. Но той казва, че сте лоша майка. Не се грижите за детето. Намирал е в косата му, нека да довърша, намирал е в косата му фекали, също така секрети от носа. Знаеш ли какво е фекали? Това е един много ниско интелигентен човек. Има... Аз го казах така по-благозвучно за пред камерата. Обясни какво е фекали. Синонима на фекали ли да ви кажа какъв? Не, кажи буквално, какво означава фекали? Освен секрети, фекални, какво фекални секрети. Фекали, Бориславе, буквално с една, буквалната ето, дума. Конкретен въпрос, буквалната чакам конкретен дума. Отговор. Суполи в косата му, на детето. Даже господ... лелките го казаха, не, на... как да не? Лелките са страхотни, много са зад гърба ми, има социален доклад. Имаме си съдебни спорове с този господин. Нямате брак, той е припознал детето. Слава Богу, сега не, се води дело за родителски права. Точно така. Освен това казва, че сте крадула. Откраднали сте му от неговата карта 1600 лева, а на брат му сте откраднали телевизора. Той е социално слаб. Какво съм му откраднал? Откъде имаш ти 1600 лева, господин социално слаб, с дългове? Имам помощи от всичките бири в България. От всичките фирми в България ми дават пари, че да им продавам бири. Левове задължения. Затова няма една банкова сметка, не си плаща издръжката от една година назад. Какъв размер е издръжката? 130 лева. Нищо по-що не плащате издръжка? Издръжка никога няма да е плата след тези кражби, които направи 3 години краде. 3 години краде. И имам доказателство. Както детето се е родило, тя е започнала да краде. Какво толкова ви открадна? Какво? Душата въобще е най-малкото, то отдавна. Аз не съм казала, направи ми дете. Но така или иначе изпитвате отвращение от трева. Вие сами употребявали ли сте трева? Никога, освен когато ме не е карила да правя секс с нея, че да ме другира, че да мога да го правя. Да мога да го правя. Има ли основание да се тревожа за психичното ви здраве? През цялото време, когато съм ходил на най-добрия психиатър в България, доктор Духлински, каква е причината да посещавате психиатър? За потентност, която ме е донесена от нейното съжителство. От съжителството с нея. Вие сте потентен или импотентен? Интердивният секс, който ме караше да правя с него, опитвайки се да ме друса, че да мога оп.
Какво? Да мога да изтръпна. Добре, разговорът стана за червена точка. Предлагам да сменим темата. Не мога да разговарям, съжалявам. Много поздрави, пазете се от този човек. Това е един истински измамник. И за това... А, имаш ново дело. Отиди си го вземи от Плевен. С интересен свидетел за лихварските ти истории. Защото се оказа, че хората ще свидетелстват. Това ли се занимава? Точно така. Това е лихвар. На всичкото отгоре е разпространител на наркотици, които се опитва да обясни, че аз употребявам и така нататък. Дилър ли сте? Не. Той продаваше марихуана. Кръчмата, в която сте се запознали. Точно така. Обясни ги тия неща. Вие била ли сте негов клиент? И има крайното достоинство на кръчмата, да, на друго не. И не искам нищо общо с този ниско интелигентен и недостоен човек. А какво му харесахте все пак, за да родите от него, да го изберете за баща на детето ви, на единственото ви дете? Много бързо. Много бързо. Той беше различен, но както знаем... Много когато... хубави качества, които сте харесали. Значи, те ги няма. Те изчезнаха. Обич, уважени. Щом забременях, те изчезнаха. Този човек започна да ме зарязва сама. Оставил ме с детето без брой пъти, без една стотинка. Трябваше да лежа на гърба на майка си, на брат си, на семейството си, защото той не може да поеме отговорност. Реална отговорност. Когато той се научи да поема реална отговорност, питайте го защо има тази болест. Господ ти изпраща, човече, за да можеш да видиш какво предполага. Предлагам да не замесваме Господ и болести в този разговор. Да си съкъла си и когато седнеш на инвалидния стол, да имаш достатъчно време да размишляваш какъв буклук си всъщност. Аз имам работа, наистина бързо. Добре, благодаря ви за отделеното време. Довиждане. Сериозни обвинения. Готова е. Готова е. Цел от една година работи по случая. От юни. Обясни и за другите си жени, същите въртели им е правил. Абсолютно същите и за всяка една обяснява. Как пък се ги намира все такива? Не знам. Явно съдба.